Преговорите по третия мандат затъват все повече. Демократична България не дойде на разговорите с БСП за съставяне на правителство. И скриха се. Сега БСП решава кога да върне мандат. Ексклузивно пред нова служебният министър-председател Стефан Янев готов да остане на премиерския стол. Той заговори за нуждата от нов политически проект. Бих се включил във всеки един проект, който работи за България. Здравното министерство замрази решението за нови, по-строги мерки срещу коронавируса и попита бизнеса какво иска. В същото време маските в клас за учениците вече са под въпрос. Родители и учители се срещнаха с образователния министър. Депутати искат изслушване на Ахмед Доган заради Росенец. Повечето обекти на плажа били незаконни. И Соня Йончева и Пласидо Доминго заедно на една сцена в България. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер. Здравейте. Преговорите за ново правителство с третия мандат влязоха в задънена улица от Демократична България. Не се явиха на срещата с БСП. Корнелия Нинова ги обвини, че са се скрили. Те отговориха, че след интервюто на Слави Трифонов разговорите са безпредметни. Така, докато всички чакат официалния край на третия мандат и разпускането на 46-тото Народно събрание, има и нови заявки за участие на политическата сцена. Ексклузивно пред Нова, министър-председателят Стефан Янев заяви готовност да остане на премиерския стол. Подсказа и за появата на нов политически субект около министрите Кирил Петков и Асен Василев. Политическите теми във вторник сега от репортерите на Нова. Първо към Ивелина Николова и провала на разговорите. Ивелина. Добър вечер. В последните 24 часа лидерите на Демократична България дадоха разнопосочни сигнали за срещите с БСП. В крайна сметка те решиха никой да не води разговори с левицата. А това даде повод на Корнелия Нинова да ги обвини, че са се скрили и че не искат да има редовен кабинет. Христо Иванов определи консултациите на БСП като предизборен пиар на Корнелия Нинова. А в крайна сметка след всички обвинения е ясно, че БСП ще върнат мандата неизпълнен и така ще отидем към нови парламентарни избори. Демократична България показа червен картон на БСП при опита им за редовен кабинет с третия мандат. Скриха се. За нас не явяването на Демократична България означава, първо, че те не искат да има редовен кабинет и че искат да отиваме на избори. Второ, по-лошо, че не искат да започнем промяната на модела, за който хиляди граждани стояха по улиците и искаха тази промяна. Часове по-късно дойде обяснението от Демократична България. С третия мандат, който той беше вършен на нея, той е обречен и това е очевидно. И в този смисъл тази среща не е нищо друго, освен пиар. Реакцията на госпожа Нинова също не е нищо друго, освен пиар. Решението на Демократична България да бламира разговорите отекна в кулоарите на парламента. В условията на криза наистина е време за лидерство. Такова трябваше да проявят лидерите на политическите партии, но видяхме, че това не се случва. Нашия призив към БСП беше да връщат мандата колкото се може по-бързо, за да може в крайна сметка да се отива на избори. Няма никакъв смисъл от тая агония. Партиите на промяната са виновни за това да няма България кабинет. Включително и може би най-вече да България. Той. Точка по въпроса. Нинова не се отказва и утре ще чака на масата за преговори Има такъв народ. Очевидно мнозинството е в ръцете на Има такъв народ. Няма лошо от едни такива срещи в сградата на Народното събрание. Те няма категорично да променят позицията ни. А след като ги слушат, процедурата е ясно разписана. Най-вероятно скоро ще приключи и ще отидем на избори. Междувременно БСП се срещнаха с работодатели и синдикати. Нетребни политически игрички, нали, които преследват някакви за мене ниски цели, дребни, елементарни, са в състояние да гръмнат държавата. Да се приема тази актуализация и да вървим нататък. Няма да се правим на един от националните герои, ама дела трябват вече. Стига с думите. Партийният актив на БСП ще се събере в четвъртък, за да вземе решение. Ще върне ли мандата на президента или ще бави процедурата, за да се изчака актуализацията на бюджета?
Утре БСП ще проведе среща с Има такъв народ в парламента. Информация на Ивелина Николова. Ивелина, благодарим. А провалът на третия мандат води до две политически стъпки. Те са разпускане на настоящото 46-то Народно събрание и насрочване на нови парламентарни избори. Междувременно, ексклузивно пред Нова, служебният министър-председател Стефан Янев заяви готовност да остане на премиерския стол и заговори за нов политически проект. Ана Мария Конова включваме сега с тези новини. Здравей, Ана! Здравейте! Страната ни е в перманентна политическа криза. Липсва и връзка между партиите в парламента и техните избиратели, посочи министър-председателят Стефан Янев. И в тези условия обаче той е готов да оглави отново служебният кабинет, в случай, че Народното събрание се разпусне и, разбира се, президентът отново го посочи за този пост. А в условията на политическа криза назрява и нуждата от нов политически формат. Самия той не изключи евентуално политическо формирование между двама от министрите в служебния кабинет, Кирил Петков и Асен Василев. Те пък по-рано заявиха, че няма да коментират на този етап темата, тъй като все още са част от служебния кабинет. Ето и подробностите. Работата на служебния кабинет е пример за това как трябва да действа едно правителство в демократична държава. Постави си сам оценка Стефан Янев. Работата на отбора, търсенето на баланс, търсенето на съгласие. А изправенето пред трети парламентарни избори в рамките на годината определи като сигнал за криза на политическото лидерство и представителство. Гражданите не се чувстват представени достатъчно добре от тези партии. Тази връзка някакси не е добра, тя не е видима. Вероятно, това именно води до този тип политическа криза. Това отваря ниша за нови политически проекти, включително и за формация на двама от служебните министри. Кирил Петков и Асен Василев, намекна още той. Бихте ли гласували за хора като Асен Василев и Кирил Петков? Да. Бихте ги подкрепили? Да. Бих се включил във всеки един проект, който работи за България. И да оставим етикетите на кого партията, на кого принадлежи и така нататък. Дали това ще стане, предстои да видим. Новите политически субекти ще търсят това, което в момента липсва. Това уплътняване няма да стане за два дена и няма да стане случайно, но предполагаемо ще стане именно с реална работа, с реално ангажиране на хората. От кулуарите на Народното събрание Кирил Петков отклони въпросите, докато не изтече мандатът му на служебен министър. И всъщност даде краен срок на работата на служебния кабинет. Имам още две седмици реално. Искам последните две седмици да ми бъдат фокусирани върху работата, която трябва да довършиме. Нашия отбор има енергия да продължи да бъде част от промяната. Видяхме, че за 3 месеца може да направим доста голяма промяна. Ако продължаваме да инвестираме енергията си в тази посока, България може да стане различна. Обсъждан ли е общ политически проект, помежду им не поиска да уточни и финансовият министър Асен Василев. Докато съм финансов министър, не правя партия. След като спра да бъда финансов министър, ще си почина и ще реша какво друго да правя в живота си. А в очакване на края на това Народно събрание и неяснотите около предстоящите избори, един от въпросите е на път да намери отговор. Кога ще са изборите за нов президент? Мнозинството като че ли се обединява по-скоро около датата 14 ноември, тъй като трябва да има една седмица бонус за втори тур. При първи тур на 14 ноември балотажът ще бъде на 21-ви, а независимо дали предстоящите избори ще са 2-1 или в последователни седмици, държавата е готова да организира вота, увери служебния кабинет. Датата за президентския вот ще се обсъди още веднъж утре на председателския съвет, а след като се вземе решение, ще се гласува и в пленарната зала. Ана Мария Конова по темата, благодарим ти. Сега към пандемията. Здравният министър удължи съществуващите мерки срещу пандемията, като в същото време спря за момента затягането на мерките в цяла България. Премиерът Стефан Янев прехвърли топката към здравният министър. Той пък попита бизнеса какви мерки и компенсации очаква. А докато се чака отговор, родители излязоха на протест срещу онлайн обучението. Един от техните аргументи е, че заведения остават отворени, а пък се готвим да затворим училищата на 15 септември или по-късно. Още новини очакваме от Анна Ангелова. Здравей, Анна!
Добър вечер. Недоволството на родители и учители продължава прогресивно да се засилва малко преди първия звънец. Въпреки това обаче за протестът ще говорим само след малко. Първо към здравните теми. Мерки дали ще има и в каква заповед ще бъдат написани, както и кога ще бъде издадена тя. И днес остана неясно, тъй като разписването на документа от здравния министър се отлага. Причината, той ще проведе разговори с всички засегнати бизнеси от новите евентуални ограничения, както и отново ще свика епидемиолозите в своя съвет. А по неговите думи това ще се случи още утре след обяд. Болниците в Русенско са пред колапс. COVID-отделенията са препълнени, а пациентите се пренасочват от град на град. В Бяла кризата започва преди повече от седмица. С нощта сме насочили 6 човека и през нощта още един, поради простата причина, че ние нямаме къде да ги сложим. Всички легла са абсолютно заети. Но в Русе, накъдето тръгват линейките, положението е същото. В 3 от 5 лечебни заведения места няма. В белодробната болница всички легла за пациенти, нуждащи се от апаратно дишане, са заети. Напливът, според тях, си има обяснение. При нас лежат основно само неваксинирани болни. Причина обаче е и това, колко заразен е Делта вариантът. В сравнение с първоначалния вариант на вируса, при който един човек беше в състояние да зарази около 3 души, при британския вариант на вируса той се промени и стана някъде около 5 човека, а в момента ние говорим вече за около 7-8 души. Но според здравния министър ситуацията в болниците не е критична. За сега ситуацията с коронавируса е под контрол. И по отношение на леглата, общо взето страната се взети около 1/3 от планирания капацитет. Въпреки препълнените на места отделения, заповед на здравния министър с конкретни мерки от плана на служебния кабинет все още няма. Решение за това как да се продължи през тази седмица ще бъде взето в близките дни, днес или утре. Въпреки че планът с мерки в различните етапи от развитието на пандемията е прият от Министерския съвет на Стефан Янев, той прехвърли въпроса еднолично към здравния министър Стойчо Кацаров. Политическото решение го взима министърът на здравеопазването. Вероятно следващите дни ще ги обявим. А какви ще бъдат? Те ще бъдат съгласувани с предложенията на доцент Кунчев? Да, стъпваме на тях, да. Стойчо Кацаров отхвърли твърденията, че въпреки ясно разписания план на правителството, взимането на мерки се бави. Прилагаме плана за справяне с кризата. А не закъсняхте ли с къснането на становища на хората от бранша? Не съм закъснял с нищо. След като вчера разговаря с епидемиолози, днес здравният министър писмено се обърна към бизнеса и поиска от тях оценка на предложените от доцент Ангел Кунчев мерки, както и техни идеи за нови ограничения. Включително да определят какви компенсации очакват да им бъдат изплатени. Предстои Стойчо Кацаров отново да свика епидемиологичния съвет, за да финализират новите мерки срещу заразата. А сега и към недоволството на родители и учители. Те се събраха точно преди час пред Здравното министерство, но със шествие стигнаха тук пред партийния дом, където се провежда изслушване на здравния и образователния министър. Всички недоволни очакват министъра да слезе тук при тях, като настояват учебната година да започне присъствено, защото по техни думи онлайн обучението нанесло сериозни щети на техните деца. Информира Ангелова Ани. Благодарим за това. И като говорим за началото на учебната година, маските за учениците в клас може и да отпаднат. Това стана ясно след среща на родителски и на учителски организации с министъра на образованието по-рано Николай Денков. Учителите поискаха и гаранции, че ще има максимално присъствено обучение. На срещата родителите са поискали образователното министерство да размисли и да отмени задължителните маски за учениците. Тази пандемия за децата е сравнително лека. Те го изкарват като лек грип. И няма нужда от никакви екстремни мерки, конкретно спрямо децата. Компромис относно маските е възможен, но за най-малките, увериха от МОН. С уточнението, че все пак ще търсят съгласие от Здравното министерство. Обсъждаме до каква възрастова група да са маските, дали да бъдат през целия час или да има някакви периоди, в които да си почиват децата, дали да бъдат само за коридорите. Учителски организации призоваха образователният министър за максимално присъствена учебна година, с възможност за гъвкави решения от всяко училищно ръководство. Училищата имат право на автономия при решаването на важни въпроси и това, което предложих е да има някакви общи насоки към противодействие на тази криза, но на ниво, местно ниво, в училищата, заедно с родителите,
родителските комитети да се решава кои точно мерки и по какъв начин да влязат. МОН даде срок от 2 дни на неправителствените организации да изпратят идеите си, за да бъдат включени в насоките за новата учебна година. Обединихме се около това, че вирус има и той не е обикновен, трябва да има мерки за него. Различията почват по отношение на това, какви точно да са мерките. За новините на Нова, Благойци Целков. Без маски за децата в детските градини. Това гласят насоките на Образователното министерство за работата на детските заведения, които бяха публикувани днес. Децата ще могат да носят маска само по лекарска препоръка или по желание на родител. Ще се следи за спазването на дистанция между децата и персонала от различните групи. Ще остане ограничено влизането на външни лица в двора на детската градина и в близост до входа на сградата. Препоръчва се възможно най-много дейности да се провеждат открито, когато времето позволява това. Всичко това при зелен, жълт и червен сценарий, т.е. заболели до 500 на 100 000 души население. При тъмночервения сценарий, когато този брой е превишен, ще работят само детските градини с 100% преболедувал или вакциниран персонал. В този период ще се приемат само деца, чието родители отговарят на същите условия или работят на първа линия. И още, решението за това децата от градините да не носят маски е взето след становище на заместник кмета на София Мирослав Боршош. Децата в детските градини, предвид начина по който тече там целият възпитателен процес, е напълно невъзможно да носят маски. При това никой не се интересуваше от това и едва след вчерашните ми реакции на родителите и на директорите на детски градини, Министерството излезе с някакви общи насоки, в които съм радостен, че са отменени тези или не съществуват тези маски. А в очакване на новите мерки за цялата страна, служители и собственици на заведения излязоха на масов протест във Варна. Те дори блокираха някои от централните улици в града. Емил Дамянов разказва повече сега. Предложеният проект за новите мерки доведе до блокада във Варна. Ресторантьори и техни служители блокираха за кратко кръстовището пред катедралата в града и обявиха, ново затваряне ще бъде дискриминация и катастрофа за бранша. Ако се вземат някакви заповеди за затваряне, то те трябва да касаят всички, а не само и единствено отново ресторантьорския бранш. Писна ни година и половина ние да носим тежестта от пандемията и отново искаме да попитаме къде и какво направи държавата за тази година и половина. Заетите в сектора се страхуват да не останат без работа. Искаме да ни дадат шанс да изкараме парички, защото сега пак ще дойде зимата. Ще кажат пак, ние сме в най-червената зона, ще нас затворят и всичко ще приключи пак. Искаме да продължим да работим, понеже имаме да плащаме кредити от предните локдауни. Да работим, нищо друго не искаме да кажем. Това е достатъчно. В знак на протест, повече от 300 заведения в града останаха затворени за няколко часа, а от бранша бяха категорични, че ще продължат с демонстрациите, ако гласът им не бъде чут. За новините на Нова, Емил Дамянов. В очакване на национални мерки, властите в Сливен въведоха редица забрани заради коронавируса. На извънредно заседание на областния щаб беше решено да се забрани временно провеждането на масови събития, чествания, празници и фестивали. Временно се преустановява и дейността на битпазарите в областта. Информация за възрастните хора. Министърът на икономиката Кирил Петков предложи пенсионерите да получават по 50 лева за лекарства, ако обаче решат да се вакцинират. Идеята е дошла след разговори с бизнеса. Министърът я сподели по време на изслушване в Икономическата комисия на парламента. Министърът на туризма Стела Балтова от своя страна одобри тази идея и дори допълни, че такива стимули от по 50 лева трябва да има за всички българи, които решат да се вакцинират. Много неприятна новина за софиянци. Парното в София ще поскъпне между 20 и 30% от януари. Новината дойде в момент, в който около Топлофикация София се завихри нов скандал. От 1 октомври централата остава без лиценз. Ще спре ли топлата вода и парното на стотици хиляди семейства? Запрян Запрянов по тази тема. Запряне.
Добър вечер. Топлофикация София ще продължи да работи и през зимните месеци. В това увери изпълнителният директор на дружеството Александър Александров, който се позова на текстове в Конституцията и добави, че при никакви обстоятелства топлофикацията няма как да спре работа. Иначе темата беше обсъдена в рамките на Енергийната комисия. Това, което беше предложено като решение, е да се даде 36-месечен гратисен период на топлофикация София, време в което тя да модернизира своите инсталации и да не се стига до патовата ситуация, в която около 400 000 домакинства в столицата да останат без топла вода и парно през зимата. Според служебния министър на екологията, през последните години горивните компании у нас не са положили достатъчно усилия да спазват екологичните норми. От 26 горивни инсталации до момента 4 не са получили дерогация или не са с потвърдено комплексно разрешително. Топлофикация София е сред дружествата, които не покриват критериите, за да продължат да работят. Но от Енергийното министерство уточниха, че разрешителното им не е отнемано, а чака да бъде удължено. Състоянието на Топлофикация София по отношение на генериращи мощности е изключително важно за енергийната система. И допълни, без Топлофикация София енергийните дружества няма да издържат на натоварването през зимата. При отпадане на Топлофикация София, мрежата ще се натовари с едни допълнително около 400 мегавата. От топлофикационното дружество обясниха, че еконормите не са покрити, защото горивните съоръжения са стари и се ремонтират бавно. При технология, която имаме изградена в 60-те години, каквито и промени да се правят, каквито и пари да се похарчат, за съжаление ние не можем да постигнем този резултат, който Европейската комисия изисква от нас. От Изпълнителната агенция по околна среда отговориха, разрешително ще има, когато бъде спазен законът. За да изпълни задължението си по закон за опазване на околната среда. На този фон дойде и новината, че всъщност парното пак ще поскъпне от януари. Минималното увеличение то е от 20% при това бързо развитие и увеличаване цената както на природния газ, така и цената на въглеродните емисии. За да продължи да работи, Топлофикация София ще получи гратисен период от 3 години, за да не останем без топла вода и парно в началото на зимата. Трябва ли софианци да се притесняват, че ще се топлят и къпят тази зима с изглежда незаконно функциониращо предприятие, докато се тровят спокойно. И няма никаква опасност за спиране на парното при никакви обстоятелства. Конституционно е гарантирано с решение от 2010 година, че парното в София не може да спре при никакви обстоятелства. И обеща Топлофикация да се превърне в едно от зелените дружества на София. А друга една проверка, която предизвика много коментари за над 32 милиона лева, а те са спечелени от частна фирма чрез така наречения златен гьол за дезинфекция на капитан Андреево през последните 8 години. Именно дезинфекцията на турската граница стана тема на двучасово заседание на Временната комисия по ревизия, но още за това сега от Владислава Тричкова. Влади. Добър вечер. От 2013 година до днес за дезинфекцията на турската ни граница отговаря частна фирма. По време на комисията днес стана ясно, че тази фирма е създадена едва две седмици преди да започне работа по границата ни. А въпреки милионите лева оборот, които прави, в продължение на години тя не е била проверявана до това лято, когато от служебното правителство решават, че ще започнат проверки на фирмите с най-високи касови наличности и установяват, цитирам, серия от данъчни нарушения. Три сигнала получили във Временната комисия по ревизия, свързани с златния гьол на капитан Андреево. Подателите на два от тях пожелали анонимност. Третият е от Антикорупционния фонд, където от години водят свое разследване и твърдят, че нарушенията са различни, а въпросителните идвали още със създаването на частната фирма. Става въпрос за фирма, която е регистрирана буквално седмица и половина преди да й бъде предоставено правото да извършва тази дейност по дезинфекция. Договора между Българската агенция по храните и частната фирма е сключен в последния ден на кабинета
а Борисов 1. Договорът с частната фирма е подписан през 2013 година. На запитвани от прокуратурата БАБХ не са предоставили абсолютно никаква информация да е проведена публична процедура. Отговорът на този въпрос дойде от настоящия заместник министър на земеделието. Същата не е задължителна, по закон, но е проведена. Възлагането на дейността по извършването на профилактичната дезинфекция не е обществена поръчка по смисъла на закона за обществените поръчки, тъй като по изпълнението на договора не се заплащат никакви средства. И все пак. В договора има клауза за такса обслужване, което означава, че договорът е възмезден. Автоматично означава, че договорът не попада в изключенията на закона за обществени поръчки и обществена поръчка и трябва да бъде проведена. Освен за дезинфекция, фирмата печели и от други дейности, отново по границата ни с Турция. Стопанисва и лабораторията за фитосанитарен контрол. Това е контрол върху пресните плодове и зеленчуци. По думите на Манолова, на ден у нас влизат между 450 и 500 камиона, превозващи плодове и зеленчуци. От тях по закон на контрол трябвало да подлежат 10%. Но информацията от фирми, които преминават, е, че се проверяват повече. Обяснението е просто, таксите са 350 лева без ДДС за лабораторното изследване и една допълнителна такса от 500 лева за разтоварване. На годишна база фирмата генерира 15-20 милиона лева приходи от лабораторията, а от така наречения златен гьол става дума за 10-15 милиона лева. Милионите левове печалба съществуват, но за сега само на документи. Парите все още не са предоставени за преглед и за преброяване, така че ние нямаме представа дали те са налични или не са налични. По време на единствената правена до сега проверка на фирмата са установени и други нарушения. Следствие на което са наложени обезпечителни мерки, тъй като фирмата няма флогове и авуари. Абсолютно всеки ден отиват колеги от НАП заедно с колеги от МВР и събират съответното обезпечение от оборотите на фирмата за деня. В момента мисля, че са обезпечени 1,5 милиона. Договорът с частната фирма е сключен за 10 години, което означава, че тя трябва да продължи дейността си до 2023. Вече години наред мястото за дезинфекция на турската ни граница се нарича Златен гьол. Причината – всички, които влизат у нас, независимо дали с леки автомобили или с тирове, подлежат на задължителна дезинфекция, за която заплащата тя трае едва няколко секунди. Така на практика от тази дезинфекция се печелят по няколко милиона на година. Владислава Тричкова, благодарим. Сега новини за и от прокуратурата. Бюрото по защита на свидетели се връща в Министерството на правосъдието. Това решиха на първо четене депутатите от Комисията по конституционни и правни въпроси. С 12 гласа за народните представители отнеха структурата от главния прокурор, а от държавното обвинение контрираха, липсват убедителни аргументи за връщането на бюрото към изпълнителната власт. Предстои гласуване в пленарна зала. Друга една констатация. Прокуратурата не е позволила на ДАНС да изнесе публична информация за бившия депутат от ДПС Делян Пеевски, а причината е, че срещу него е образувано досъдебно производство. Това стана ясно на заседание на Временната комисия Магницки в парламента. На нея депутатите изслушаха ръководители на ДАНС и на БНБ за мерките срещу изпиране на пари в банковия сектор, предвид санкциите по глобалния закон на Съединените щати. На ресорната комисия в парламента от ДАНС отказаха да дадат информация на депутатите. Прокуратурата им е забранила да разгласяват данни за санкционираните лица по закона Магницки, сред които е и бившият депутат от ДПС Делян Пеевски. Когато има образувано досъдебно производство, наблюдаващи прокурор е лицето, което има право да каже да, може да се разгласи или не, не може да се разгласи. Ако разгласа тази информация, аз ще бъда обект на прокуратурата. Но по думите на депутати от Демократична България срещу Пеевски се извършва прокурорска проверка, а не разследване. Затова смятат, че забраната за оповестяване на информация е неправомерна. В момента, в който започне да се оформя проблем, прокуратурата го скрива под пелената на следствената тайна. От държавното обвинение казаха за Нова, че оперативна информация не може да се оповестява публично. Според Иво Атанасов от Има такъв народ, службите не са си свършили работата още преди санкциите по закона Магницки да бъдат обявени у нас. Бяха изнесени данни от едно от лицата в списъка Магницки, Васил Бошков, за тегляне на 70 милиона от банк. И това нещо станало ли е достояние на БНБ или на ДАНС, на финансово разузнаване или не? Няма информация, която да не сме предоставили и която да ни е била достъпна.
На такива парични транзакции антимафиотите могат да противодействат в 15-дневен срок. В България липсва система за в реално време анализ на риска и съответно тези институции просто са чакали. Те са стояли и са чакали. За част от лицата има информация, разбира се, и преди обявяването на санкциите. Голяма част от тази информация е приобщавана към досъдебни производства. От Има такъв народ поискаха да се предоставят данни дали са били финансирани протестиращи, които в момента са депутати в Народното събрание. А от ГЕРБ попитаха дали има настоящи народни представители, които имат връзка с лица от списъка Магницки. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Временната комисия за Росенец прие да извика на изслушване почетния председател на ДПС Ахмед Доган. След възражение от страна на Движението за права и свободи, обаче се оказва, че решението е взето без кворум. Ще бъде ли извикан финално Ахмед Доган при депутатите? Марияна Турманова проследи това заседание. Първата част на комисията за Росенец се проведе при закрити врата заради изслушването на началника на НСО генерал Емил Тонев. След това дойде обобщението. Това място е било една черна дупка по отношение на законността в България. Ние установихме, че от 2016 година до 2020 година господин Доган е присъствал на изживял там по около 4 месеца годишно. Това беше важно за нас да знаем, защото тази сграда е ползвана преди да има разрешение за ползване, което е забранено по закон. Хамид Хамид от ДПС обаче не беше на същото мнение след чутото. Господин Янков не е човека, който ще казва кой живее законно, незаконно, има си регистри. Малко по-късно на изслушване влезе и шефа на ДНСК, за да представи документите, които успяла да събере дирекцията по казуса. Установихме, че от 18 обекта само 4 имат разрешение за строеж. Един от тях има разрешение за ползване и всички останали нямат никакви документи. Поискали сме от всички възможни инстанции информация, включително и такава, която би трябвало да се съхранява в областна администрация Бургас. Оттам сме получили съответните документи, те обаче според мен не са всички документи, които са послужили за издаването на тези актове. И ако темите до тук не предизвикаха спор в комисията, следващата разбуни духовете. Да поканим за изслушване човека, който се е ползвал от този имот най-много, господин Ахмед Доган. Нека да уточним колко беше форумът при заседанието и можем ли да гласуваме такова решение. Той е незаконно. Виждате едно шоу. Първо се направиха с една лочица кампанията, влязоха в парламента, сега продължават, искат пак да са депутати. В крайна сметка, дали Ахмед Доган ще бъде привикан на изслушване, ще стане ясно другата седмица, когато е следващото заседание на комисията. Оскверняване на български национален символ в Северна Македония. Изчезнало е знамето на България от един от офисите на консулството ни в Битоля. Пилонът, на който той е било издигнато, е бил повреден. Заради случая, българското външно министерство извика на разговор временно управляващия посолството на Македония у нас Владимир Кръстевски. Връчена му е протестна нота. Пред българската страна от Скопие са поели ангажимент за разследване и подвеждане под отговорност на извършителите. Най-дългата война в историята на Съединените щати приключи. След почти 20 години военно присъствие в Афганистан, последният американски самолет напусна Кабул. Веднага след това талибаните се събраха на пистата и обявиха, че победата е тяхна. С стрелба във въздуха и радостни викове, талибаните отпразнуваха излитането на последния американски самолет. След 20 години война в Афганистан, те се завръщат като победители и дори по-силни, отколкото през 2001 година. Пред елитни бойци на талибаните, говорителят на радикалното движение обвини Съединените щати в безразсъдна агресия от самото начало, но подчерта, че са готови за промяна. Ислямското емирство Афганистан от името на своя народ иска да имат добри дипломатически отношения с целия свят, включително с Съединените щати. Говорителят призова талибанските бойци да се отнасят добре с хората, тъй като те имат право на мир. Това беше мисия, която раздаде справедливост на Осама Бин Ладен и на много привърженици на Ал-Кайда. Не беше евтина мисия. Цената е 2461 живота на военни и цивилни и повече от 20 000 ранени. Още преди зазоряване, талибанските бойци огледаха хангарите във военната част на летището в Кабул и оставаната бойна техника. Новите управници на Афганистан обаче няма да могат да разчитат на десетките самолети и хеликоптери, тъй като американците са се погрижили да ги направят негодни за употреба.
Съединените щати са унищожили и системата за противоракетна отбрана в Кабул. През последните 18 дни американската армия приключи най-голямата евакуация извън бойни условия в историята си. Повече от 123 000 души бяха изведени от Афганистан. Сред тях бяха 6 000 американски граждани. Въпреки мащаба на операцията и огромните усилия, най-висшият американски военен в Близкия изток призна, че Съединените щати не са успели да изведат от страната всички, които са поискали. Мисля, че дори да бяхме останали още 10 дни, пак нямаше да можем да евакуираме всички, които искат. И пак щеше да има хора, които са разочаровани. Ситуацията е тежка. Междувременно Съвета за сигурност на ООН одобри резолюция за създаване на безопасен коридор за хора, които все още искат да напуснат Афганистан през летището в Кабул. А днес то е необичайно тихо, след като талибаните поеха контрола след изтеглянето на американците. Коментар в Европа във връзка с вакцинацията. Европейският съюз постигна целта си да вакцинира напълно срещу COVID-19 70% от своето възрастно население. Това обяви председателката на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Тя обаче подчерта, че европейците не трябва да се задоволяват с постигнатото. Между отделните страни членки има дълбоки различия, като някои от тях вече са вакцинирали изцяло над 70% от своето население. Други изостават значително. Докато в България, например, процентът на напълно вакцинираните възрастни е около 20. В страни като Франция, Германия, Испания и Ирландия той достига дори 80. Сега ще говорим отново за южната ни граница с Гърция, защото затягането на мерките срещу заразата там предизвика поредно напрежение на граничния пункт Кулата. Причината е новото изискване. Всички невакцинирани да бъдат тествани на пунктовете, независимо, че представят отрицателни тестове за COVID. Хората без ваксини, освен че трябва да носят отрицателни бързи или PCR тестове в себе си, ще бъдат подложени на допълнителни изследвания на границата с Гърция. Все едно, че се усъмняват в нашите качеството на нашите тестове. Това е смешно за мен, да. Аз съм негативен, аз съм готов. На първия тест ми пише негативен. Така че... Излишно. Излишно товаряне на хората, нерви събиране. Но такава е. Такива са нещата. Няма какво да променим. Лек ден на вас. Ако турист бъде диагностициран с COVID-19, той подлежи на 10-дневна карантина, която, ако наруши, ще бъде глобен с 5000 евро. Ами да правят, щом се налага, нека да проверят. Ние вчера сме се направили тест преди да тръгнем на нея. Абсолютно правилно. Трябва да бъде наложен в България. Докато се туткаме, ще загазим повече. Лицата, които придружават диагностицирано лице, ще могат да избегнат карантината, ако имат два отрицателни теста, направени в рамките на последните 24 часа. И това са казуси, които ще се решават пак съобразно държавата домакин, за съжаление наши. Ще видим, нека да сме здрави. По информация от гръцките власти, задължителните тестове на границата ще се правят до 3 септември. Предстои да стане ясно дали след това мярката ще бъде удължена. Сега новините на Нова продължават. След минути в студиото влиза Гергана Гунчева със спортните новини, но и още. Идва дъждовен септември, но пак ще става за море. Кога? Разказваме след минути. Соня Йончева и Пласидо Доминго излизат на една сцена в центъра на София. Гергана Гунчева е вече при нас и спортните новини. Тази вече разговора се върти около Роналдо. Да, точно така. Заповядайте. Аз ли да започна? Ами сигурно се вълнува. Добре платен, добре играе в футбол, още нещо. Какви са новините около него? Новините са много радостни за феновете на Манчестър Юнайтед. Официално той се завърна на Олд Трафорд след 12 години отново. Каза, че го прави заради легендарния треньор на червените дяволи, сър Алекс Фъргюсън, много мило от негова страна. Може би един от най-хубавите му периоди, след като в края горе-долу на своята кариера вече все пак знаете, че не е много млад. Се завърши там, където се чувства най-добре. Сигурно и добър трансфер. Но нали, в Манчестър Сити, в същото време в Манчестър Сити плачат. Защото изпуснаха голяма топка. Само ще ти кажа, че 18 милиона лайка е събрала новината за това, че Роналдо се завръща в Юнайтед за един ден. За един ден? За един ден. Добре, звучи. Добре. И до там. До тук е футбол. Сега продължаваме с другото.
Добър вечер, започва спортът по нова. Плащането към Петър Хубчев е сред най-спешните дългове на клуба. Сините дължат около 1 милион лева на бившия си треньор. Това стана ясно от състоялото се днес общо събрание. Повече подробности от Любослав Лозанов. Повече от 5 часа продължи общото събрание на акционерите. Сред най-значимите решения, финансиста Венцислав Димитров, който е представител на новия генерален спонсор, е четвъртият член на надзорния съвет на клуба. От финансова гледна точка, сините разкриха, че плащанията към Националната агенция по приходите и към Петър Хубчев са сред най-спешните. До края на годината Левски ще опита да изчисти около 800 000 лева задължения към настоящи футболисти и персонал. Около 800 000 са ни забавянията в заплати за периода до юни, включително към футболисти и персонал, които смятаме, че в близките месеци ще успеем да изчистиме. Междувременно Тодор Батков призна, че сред най-обсъжданите теми е било евентуалното завръщане на Станимир Стоилов в начало на тима. Аз искам чрез вас да призова Мари. Мари, ти си рожба на Левски. Клуба е в сериозна ситуация. Всички лескари под знамената. Идвай да помагаш. Батков допълни, че е била обсъждана идеята акциите да преминат в сдружение на феновете. Мажоритарният собственик на клуба Наско Сираков не застана пред медиите след общото събрание. УЕФА наложи глоби на българските евроучастници в размер на общо 37 000 лева. Санкциите са за провинения по време на срещите от квалификациите в Лигата на конференциите. Единственият отбор, който не е наказан, е Лудогорец. А Манчестър Юнайтед официално обяви завръщането на Кристиано Роналдо. Португалската звезда преминава при червените дяволи от Ювентус, а контрактът му е за 2 години с опция за удължаване с още една. Португалецът пусна изключително емоционален пост в социалните мрежи, в който споделя, че всичко първо, което му се е случвало в кариерата, е именно в Юнайтед. Кристиано завършва с думите: аз съм тук, върнах се където принадлежа, както и сър Алекс, това е за теб. Роналдо бе част от червените дяволи в периода 2003-2009 година, преди да се присъедини към Реал Мадрид, а в последствие и към Ювентус. Суперзвездата на световния футбол има в кариерата си 5 златни топки и 5 пъти е печелил Шампионската лига. Той е и първият футболист в историята с титли в първенствата на Англия, Испания и Италия. Кристиано е и голмайстор на италианската серия, а по-рано през лятото спечели златната обувка на европейското първенство. Страхотен успех за националния отбор по волейбол за юноши до 19 години. Тимът, воден от Мартин Стоев, се класира за полуфиналите на световното първенство в Иран след драматична победа над Италия с 3-2 гейма. Националите ни намериха място в финалната четворка на първенството на планетата в Техеран, отстранявайки европейския шампион Италия в оспорван двубой, продължил близо 3 часа. Отборите си размениха по 2 гейма, като изоставайки с 1-2 в четвъртия, българите демонстрираха воля и шампионски дух, спасявайки 4 матчбола и пратиха мача в тайбрек след 31-29 точки. В решителната пета част имат воден от Мартин Стоев стигна до успеха с 18-16. Последният медал за страната ни от световно първенство за юноши е бронз от 2003-та отново в Иран. В основата на победата е желанието, отборният дух със сигурност, играта до последната точка. Този отбор за 4 години насам на всичките първенства, които е участвал, винаги е стигал минимум до полуфинал. Така че този отбор има мандалитет на победител, със сигурност. Рядко български отбор, каквато и да е гарнитура, стига до полуфинал. Следващият съперник на България е тимът на Русия, който победи Бразилия с 3-0 гейма. Труден жребий за мъжкият национален отбор по баскетбол за квалификациите на световното първенство. България попадна в група с Литва, Чехия и Босния и Херцеговина. 3 от тези 4 отбора продължават в следващата фаза, а шампионатът на планетата е през 2023 година. Квалификациите можете да наблюдавате в каналите на Нова Broadcasting Group. Така се разделяме и това бе най-интересното от света на спорта. Лора Георгиева, прогнозата за времето. По-дъждовен септември ми казаха, че ще има, обаче ти си вчера зарадва, Никола. Очаквам и днес да го зарадваш, той иска слънце. Аз искам да видя слънце. През септември ще има жени. Всичко. Ще има доста дъждовни дни наистина, но пък ще има и време за късно септемврийско море.
Не за мен, но за много хора това е много добра новина. Защо не за теб? Няма време за море. Няма време и за новини. Лора. Благодарим ти. Днешният ден премина с много слънце, но утре ни предстои бърза промяна в обстановката. Още сутринта над Западна България облаците ще се увеличат, а над останалата част от страната ще се заоблачи по-късно. До полунощ кратки дъждове ще има главно в южните райони, на места се очакват и гръмотевични бури. Северозападният вятър ще се усили, особено в Дунавската равнина, и с него ще започне бързо захлаждане. Това е причината в почти цяла Северна България да е в сила жълт код за силен вятър с пориви до 70-80 км в час. Дневните температури ще са в интервала от 23 до 28 градуса, като най-хладно ще е в района на столицата. По Черноморието до обяд ще е слънчево и спокойно. В следобедните часове ще се заоблачи и на места по южното крайбрежие ще превали и прегърми. Тогава и вятърът от запад ще се усили. Температурата на въздуха ще достига 28 градуса, а водата е около 26. Планините времето ще е динамично. Първо на места в Стара планина, а по-късно и в масивите на юг ще има кратки дъждове, придружени от гръмотевици. Ще духа силен северозападен вятър и бързо ще застудява. А сега да видим какво ще е времето през септември. Като цяло месецът ще премине с температури близки до обичайните. Най-топло ще бъде в средата на месеца, когато очакваме стойности до 34-35 градуса. По-хладно ще е в края на месеца, когато ще се образуват и първите слани. По отношение на валежите, септември ще е малко по-дъждовен от нормалното, но все пак ще има и доста слънчеви дни. През първото десетдневие ще е по-хладно, а през повечето дни ще има и валежи. Слънчево и спокойно ще е само между 2 и 4. Между 10 и 20 очакваме лятото да направи последен опит да се завърне с повече слънце и сравнително високи температури. Кратки дъждове се очакват само около 13 и 19. В края на месеца ще започне постепенно захлаждане. Мрачни и дъждовни дни ще има повече, такива ще са 22, 25 и 29. Можем да кажем, че през септември ще има от всичко по-малко. Все още ще става и за късно септемврийско море. Много благодаря. Добрата новина. Още веднъж. Лора Георгиева.